Какво правиш в момента? Подготвих се. Със самото вчера може би още на шаутзум, не е така. Въпреки че не се вижда много. Не искам много да скролвам. Че зум не е така. Да, е така. И скролвам Да, казвам, че съвсем добре. малко надолу така да виждам имената. Добре. Ancestor Spirit. Това, дали има и двете версии, или защото едната е малко по-трудна. Ама... Да, реално втората версия е по-трудна. Ето, втората се казва Regal Ancestor Spirit, принципно. Да. Аре да го рейтеме все едно е първата и ако не се появи втората, ще го бъмтаме. Добре. Иначе Actual Ancestor Spirit D или C. Да, си може би. Да. Ако го правиш в по-early game, рано мога да те прибия доста, ама ако си mid game, файн. Ancient Dragon 1C Sax. One Sax, бате One Sax, принципно ми е бал майката. Бих казал, че е A. Да, Тегъв дракон. Те малко дракони бих казал, че са под B дори, в смисъл. Honestly. Да. Ама тя particularly е даже по-трудно, в смисъл глейва, файербретовете, слашовете, гадни са for sure. Commander Neo, like C или D. C или D, да. Bottom C. Просто в момента няма нищо друго C. Да, honestly he's това е командър Найл, който е в ония Форса, това е командър Нил, чакай. Този даже е по-слаб. Този е S, excuse me. Това е в Форт Манор, не? Не е в Форт Манор, в Castle Soul. В Mountain, да, в Castle Soul. Брат, той ме убил 20 пъти. Той generally делеовете на Lightning атаките му и нещата, he's fucking impossible, he's extremely hard. Ти може би ги бъркаш двамата кой е. Не, въобще не ги бъркам, сигурен съм да знам, той си го спомням много добре. Ма, той съм убил само един път и го пресках набързо и после не съм хубав в Castle Soul. Ето Castle Soul е там, за да вземеш Hard Electric Alpha, да. Да. Да, не знам, мен ми беше много труден. За мен. Добре. Командър O'Neill. Да, командър O'Neill е си. Не бих казал, че е чак фей. Няма да ви толкова. Бат, за мен е S, honestly, не се е бавам с тебе. Ама добре, айде. Дуа. Кой е това? Това Глинстон дракона, не? Това е дракон на острова на Рани, който, honestly, it's one of the hardest basic type dragons. Така че пак е A. Да, definitely A tier. Той те one-shot в някои атаки, брат. Дори на така 40-50 вигър. Гейл, това първи в Лимгрейв ли е? Акил, да, Акил е то в Лимгрейв. Който е, honestly, да. Бореалис, този кой е? В Mountain Tops дракона, дето фроства. Да, той е много тегъв. Да. И че се убива ме няколко пъти. По-тегъв от да, точно под One Sax. Да. Аз бих го сложил под One Sax, но съм много близко. Това е то ротен дракон, нали? Дето е в Кейвит. Езайкс ли пише? Да. Да, той също е доста тегъв. Той ме убива, на първото ми плейтър ме убивах 5 пъти. След това не е особено много, ама... Може му... топ в B. Или не съм сигурен. Или bottom A. Защото имам по-малък HP бар от другите. Да, аре топ в B, може би. Аз съм файн с това, но е тегавичък. Грейл, кой беше Грейл? В Dragon Battle на моста. Basically е по-трудна версия на... Той е на моста между Beastman, Горак и the rest of Dragon Battle, да. Окей, той ще е стабилен HP бар, между зависимо от 2-3 минути. Да, мувсета му е същия като на Akil, I'm pretty sure. Да, много по-upscaled. Много статове има, да. Мисля, че това мога да го вкара, да, топ of B, мисля, че е окей. Dragon King Soldier. Това е нормалния, който е в Nokron. Да, Honestly, C. Да. По-трудно е тази Spirit, For sure, ама не много. Да. Това е Dragon King Soldier B. Да, той Nox Dragon King Soldier е в B, да. Не, чакай, той е в Lake of Rot, брат. Да. Който има същия мувсет като Dragon King Soldier, но е в Lake of Rot.
Което е фактор. Да. Защото ранкваме файта, не съм enemy. I guess. Да. Да. Аз така бих казал. Мисля, Outside Factory се броят пак. Ето го, това е Dragon King Soldier of Noxtella. Той може би Да. малко по-нагоре, както тук, примерно. Да, точно под X, да. Така би го поставил. Под X. Аз мисля, че Да. може би... Да, може би да. Даже бих сложил... така. Да. То дракон, кой е смараг. Зелен. В Люрния. Глинсон дракона. Аха. То, от който убиваш, за да вземеш онова... Глинсон Ки. Да. За академията. Някъде там, брат, honestly. Да. Елемер of the Briar, това Burning Hunter ли е? Елмър? Named версията, да. Тоест най-офишъл версията на бос. Easy A tier. Да. Даже... Може би над one. Това да зависи. Зависи от билда ти, но honestly. PS Champions. F? Този E-tier, by the way, го махни, няма смисъл да съществува. Сергидиан. B. T. Не бих казал, че Сергидиан... Top of C. Да, даже не бих казал, че Сергидиан е по-страшен от Dragon King Soldier. Honestly, да. But he can kill you. He has killed me sometimes. Godfrey. Sometimes he spams 5 comments. Бате, honestly, Godfrey, колкото и да телеграф ти да е readable, бих казал, че поне B или A. В смисъл, Godfrey е... Даже бих казал, че е A. В смисъл... За мен лично е B, обаче съм окей с това да го сложи в A. Да може и да е топ в B. Въпреки, че ако сложи него тук, бих мърдал някой от тия дракони надолу. Just Godfrey, в смисъл... Сложи го в A, да. Да. Готскин апостол. Значи първо е само апостола. Добре, значи... Да, сложим, че ще ги размена. Първо е апостола, после Нобъл и после другото. Значи, аз мисля, че Нобъл е по-досаден от апостола. По-труден от апостола, да. Той е A, според мен. Да, аз мисля, че... Да, значи апостола бих казал, че е B. Е B. Някъде в B, да. И Нобъл бих казал, че е A. Някъде средата на A, да. Да, и Дуото е S. Абсолютно е S. Leonite Misbegotten е A, E. Кой? Какво? Аз го махнах, аз махнах D вместо това ли? Окей. Да. Leonite Misbegotten. Да, абсолютно. D, да. He skilled me, I think, once. Royal Knight Лорета, B поне. Аз бих я сложил в A или в S. Да, A даже. A съм съгласен. Някъде около готски много. Не, чакай. Чакай. Това е Ghost Лорета. Да, чакай, това е по-скоро към C. Това дето е Knight of the Helic 3 е версия, която е в A. Това е истинската Лорета, да. Има някакъв Magma Worm, това е нормален Magma Worm и някакъв Named Magma Worm. Макар. Нормалните само лазат, макар и мисля, че някои от другите се изправят, има втора фаза, където са изправени. Аз се сещам се, да. Значи нормалните бих казал, че са нещо като около Dragon King Soldier level, в смисъл. Да, honestly. Но тия, които се изправят, мисля, че могат влезнат в B. Да, около другия вид Dragon King Soldier, да. в смисъл. Просто second face имат. Даже бих казал, че... По-труден от апостол, honestly. По-труден на мен от апостол. Margit the Fellow Omen. A или S. A. Абсолютно A. Даже по-нагоре от Godfrey, по-нагоре от Готски Noble. Може би някъде тук. Да, мисля, че там е окей. Mimic Tier. F? Зависи колко си счупен, ако си много счупен. Ама AI-то е толкова тъпо, че няма значение принципно. Red Wolf of Radagon, това е този, който е преди Релана. Да, той е преди в академията. He's fucking annoying, man. Да, защото си в малко бисне, в малка стая, брат. HP бара му е non-existent, ама the fucker keeps constantly moving and he does high damage and he spams magic bullshit. And he's annoying. He's definitely giving me more trouble than Sergidian of Nirvana.
Да. Absolutely. Fucking dog. Ancient Dragon Man. Това всяко някой кеф ли е? В DLC-то, NPC-то преди... Което държи на Да. Да. Бате, Брат, той ни отрепа. CB... И ме му отрепа един път, ама... Те я знам, топъв си някъде. Да, мисля. Black Gale Knight. Това Точно в началото на DLC-то. Да. Точно в началото на DLC-то. Батъл си D. He's kinda strong, but yeah, D мисля, че аз съм съгласен. Някои хора много стръгват на него, аз не разбирам защо. He's just a guy with a great sword and a crossbow. He just does high damage, but like whatever. Just dodge wall. Black Knight Udred. Кой? Няма идея да също чува. Това е той с Twin Blade-овете с Aspect of the Crucible Wings в един форт в DLC. Добихме се с него. И го убихме за 10 секунди. F? Може би даже. Маре Дишот. Wings of the Crucible. Black Knight Garel. Той е с Мего, с този Giant Mesa. Да, той е в едно друго място в DLC-то бак. Такъв Black Knight с име. Honestly, да, до брат му може да седи. Тия тримата смисъл. Да. Chief Bloodfiend. Пак в DLC-то, тия Bloodfiend-овете, това е един голям, който има няколко различни атаки. В Cave в DLC-то е. Кажи тя, аз не съм си бил с него, брат. Да, възможно е. Той е в един леко страничен кейв. Honestly, аз би го сложил в C-tier, някъде по средата на C-tier. He can do a lot of damage, but he's not that hard. Count Emir, Mother Fingers. Аз съм си бил с тебе също. Аз съм го виждал как седи на столата. Да. С него босфайт е pushover. Honestly, D. По-лесна версия на Gideon, basically. По-интересно, но по-лесна. Curse Blade. Това е за тия два диска. Тия са enemy, това е просто бос версия, която няма нито една юника атака и почти същия хелбар като enemy версията, така че абсолютно отива в D, да. Dancer of Rana. Срещам се на мечи и срещам как съм бил с нея, ама май не ми е пътнала никакъв. She's really easy to stunlock, she's very white armored. Yeah. Divine Beast Dancing Lion. Първия мейн бос на DLC-то. Да. Защо Фрау? Той не е Фрау. Фрау ли? Има една мини бос версия на него, където е в Фрау. Който опайва Кърс. Аз си мисля, че почти целия раз в спорта, това съм си го спомням. Може съм убил бързо, да съм го забрал. По-силно ли от нормалната или не? Не. По-малко статси има. Аз бих казал, че нормалната няма actual face, не. Аз бих казал, че нормалната е S или A, а ако тая е някаква леко по-слаба, бих казал, че е за B. Кажи готов B, да, но самия Dancing Lion ще отиде в S. Да, абсолютно. Death Knight с Long Axe. Да, има две версии. Има той с... Окей. И двата са ми еднакви, като файт. Мисля, не са много различни. Да, C или B. Каквото решиш. Промен си. Защото в B в момента реално пътъпват добри, смисъл, енимите или големи HP барове, или лет могат да ти набият много, един секунд за телан, защото смисъл, дори не е в един мув. Тия Death Knight са ми го правили, са ме били с едно комбо. Аз за това си го мисля в B. Honestly, то с двете брати може би мога да отиде в B, защото той е по-рутлес. То сената е по-досайл. Demi-Human Swordsmaster Onzi, бате. Кой беше? Малкият Demi-Human, дето е като Virgil от Devil May Cry, да прави Judgment Slash. Аз не виждам го в Night Train. Да, така има го в Night Train. Брат, той honestly е D. He gets unlocked by every single weapon in the game, even fist weapons. He's a little child в момента. Абсолютно, но е funny, he's Yoda. Golden Hip от D. Брат, не съм съгласен. Добре, да си. Виж, брат, толкова е бавен и толкова е несериозен демидж бие, някакъв... Смисъл, he's just running around with his mouth open. Не знам, в DLC-то ме уби поне 3 пъти, така че... Си, да, си е окей, си може да се съгласа, си или би, за мен. Окей. Жоро, Elden Inquisitor.
B? Този е по пътя към, на Аз Мидра сещам Маншън. кой е, да. Би зависи, брат. Ако си соло, honestly е тегъв, ама ако си призовеш един спирит е файн. Би или си, да. Ботом би е файн, така като си го служил. Не се сещам на ментор кой е. Супер смешен хуманоид бос, който има един смешен гимик, където си призовава клонинги, ако си призове достатъчно клонинги, всичките направят един мув, могат да one-shotнат. But besides that, he's just a guy who kind of screams and punches and he's very pathetic. D. Как ми прозвучава? Needle Knight, Leather and Co. Значи, и And другите, company. които... Да, бате... B? В смисъл, Да, they're putting up a fight, смисъл, не е като да е funny. имат damage, имат health, overwhelm. Могат да се хилват също. Дори ако призовеш Ansbach, пак е 2v5. Да. Въпреки, че Ansbach е много добър. Той е по-силен, колкото двама от тях, трима. Бате, honestly, Ракшаса си. Мисля, това е decent NPC fight. Тега вича Humanoid боса, да, той много damage прави. Да. И харесва да си спами weapon арта, което е метен с този weapon. Да. Weed cutter, бате. Равоха, The Great Red Bear. Къде е тази мечка? На 2-3 места го има в DLC-то. It's basically a stronger rune bear with some new attacks. Honestly, like... Не, come on, like B. You can't just put it in an S because it's a rune bear boss. They're not that hard. They're hard in the early game. Have you fought a rune bear? Yes. Как се сме? Това Red Bear някъде е вулкално малък, къде е това? В DLC-то това е пича NPC fight, те ползва Red Bear Calls, които са Beast Call weapon. Всъщност, той един път, първи път като му уби, направо ме шредна. Направо ми еба майката за 2 секунди, сега сещам. Той прави много демидж, да, и е танки горе-долу. Той ми се не хвърли и ме разкъса като жениска мечка в врата. Аз се спомних, мале. Той е си поне, не е толкова високо си, ама бата. Всеки такива NPC, дето ползват някакви клоуси или такива, отколкото успеят да ти гап клоуснат и такова много им дадат силен weapon. брат. Като на силен weapon и успееш да им позволиш да се адекватно AI. Ругел е The Great Red Bear. I don't think it's literally any way different than the other Red Bear fight. I think they're the same, they just have different names. Ancient Dragon Senesexatol преди Бейл ли е? Преди Бейл е. Това е basically с мувсета на... One Sax, basically. One Sax обаче има една-две атаки от 40 Sax, взети също, да. Pretty hard, but not that bad. Huge helper. You can go in A, yeah. Violent Gargoyles. Това е Dual Fight ли? То е реално единствения official boss fight с Violent Gargoyle е Dual Fight, да. Окей, това поне е в A. Е така ли? Да, аз съм съгласен. Не, A. Still, honestly, S. Брат, съгласен съм. Still as a motherfucker. Много е трудно. И по си до секс A. A или S. Да. Мисля, високо в A ще бъде, пак около другите дракони. Не знам дали има, ако има някой дракон, който са в S, ще бъде наистина... Всъщност, honestly, може би по си до секс B заслужават да са в S. Да. Fire Giant, много е досаден, но B, да, е толкова трудно. Да. High B обаче, like... He can kill you really easily. I think that's one of the issues, and he's very tanky. Godric the Grafted B also. Да, ама накрая най-ниското B. I mean, he's stronger than a Magma Worm. He's... Горе-долу. Айде, добре. Godfrey First Elden Lord и Horror. Easy S? Да, даже... S. Не, SSS, не е Promise Consort. Да, така е. Аз случайно да е по-трудно от Kindle, честно казвам. Бата зависи. Чул ми си ме после. It's a toss-up. 40 Sack заслужава да бъдем до тия другите след... Да, в A, абсолютно в върха на A. 40 Sack сме убил.
Easy Тя as. отива в SSS, не, тя отива в SSS според мен. Брат, толкова много съм мъчил този файт с толкова различни билдове. Мисля, знам, че има начини да я чизваш, да я абюзваш файта с Blasphemous Blade, примерно. Ма come on, you can do the whole game with that. Да, така. Ма ето, аз даже не само това искам да слова фест, защото просто мисля, going off the idea, просто че знам, че е Promised Consort Redan, ще е в Triple S, но то е реално, освен него, то е incomparable с всички останали, така че, може би, ако трябва да тя също ми тя може би единствен друг бос, който ми отнема часове, така че... Аз им че просто Waterfall Dance не е толкова силно, колкото хората казват. Мисля, че просто въобще някакси не ме хитва просто толкова. Брат, ти имаш много добър усет за доджване. В сравнение с average player. Аз съм забелязал, като цъкаме. Особено някакви бързи неща. Аз виждам, че те фажат някакви бавни атаки повече. И деления ти. Ама Ления, понеже много бързо имам чувство, че ти реактивно успяваш. Мисля, да ти гледа как се биеш с нея, ама... Не, реакшн спида ми е... Добър е, да. По-добър от моя определено. И просто бях гледал някакъв шорт, където един покажеше на какви посоки да доджваш, че да не те хитва и го пробвах и беше много лесно и после сигурно 10 пъти съм репитнал файта и просто не че съм го бил 10 пъти подред, ама мисля, не ме е хитвал Waterfall Dance и като не е хитвал Waterfall Dance е много по... Не биваш шотнат, to begin with. Да. Аз когато съм се бил с нея, нямаше нито на такова видео в YouTube. Имаше пичове, които я са качили как те бият, примерно, почти хитлес или хитлес, но точен туториал или dodge метод или някакво такова нямаше нищо такова. Да, ето аз... И тя ще го фигурата мозли сам. Мисля, гледах някакви пичове за пример. Да, ясно. Аз си бих първи път, без съм гледал нищо, аз после го излезе, просто го бях гледал така, мисля, нали, че първи ми файт не беше доста слопин и въобще не беше да доджвам по някакви такива начини. Добре. Да. Market the Black Blade S. Ако имаме SSS, според мен мога да отида в S. Да, аз съгласен съм. He can be very difficult, he can be easy. Не съм стръгвал много с него, даже съм си го респалвал няколко пъти да го бия. Е така, за случаите един не можеш да си ги респалваш. И обаче всеки път, в смисъл, ако не съм, ако не светвам, ако не светвам буквално на my balls, бате, докато се бия с него, няма да стане. В смисъл, просто и особено в смисъл, ако си някакъв билд, който не му прави много демидж и този файт продължи повече от... Защото някой на HP бар, ама ако като цяло примерно или в началото първите пъти, като не знаеш къде сте опенингите... Да, колкото повече бавиш, просто толкова повече чувства се едно си някакъв тикинг тайм, по-просто ще убие всеки момент. Смисъл, и то така се случва. Да, защото просто особено втората му фаза, смисъл, той може да е на 50% HP, but he can kill you so easily in so many ways. Да, абсолютно. Особено ако не си свикнал се бие. Всяка една атака може да екстендне в комбо based on distance. Абсолютно. И не можеш да... няма някакви много... Освен, примерно там, като си забие меча в земята и застане on all force върху него. Мисля, не, като си останал клекнер върху меча. Да, като пуска блейдовете в кръг. Да. Да, другите му анимации нямат някакъв тел, който много ти показва все едно сега момент да го удариш. И ти много пъти в началото, първи ми файт с него, спомням как, като влезе в тази фаза и сигурно 30 секунди само съм го доджвал на рамо надясно и просто съм бил като бате. This guy is clowning me. When do I get to play? When is my turn? Да. Молк. Не, служава си също в S. Това е нормален молк или... Не, World of Boot. Не. World of Boot е S, абсолютно е S. Точно под Godfrey. Да. По-трудно от Астел, ама не по-трудно от Godfrey. Зависимо от билда ти, молк може даже да е SSS, но most of the time е S, да, съгласен съм. Моргот, ако Маргит сме го сложили в A, Моргот може да е bottom of S. Да, съгласен съм. Въпреки, че at that point in the game не стръгвах толкова... It's so easy to be over-leveled for him. I think that's the problem. I think it's a pacing issue. Да. Обаче... I think if you go to Leyndell and clear it kind of earlier, he will definitely fuck you. Да. Radengon и Elden Beast на едно. Бате...
AS, някъде там, ама не знам. На едно би ги сложил в S, защото в смисъл... Да, actually, да, ако вземем целият файт общо, Да. definitely yes. Star Scorcher Дан. S също това по difficulty. База, който толкова много босове да има в S, които са с difficulty. Може да си He's pretty difficult, или A, ако не е смисъл high A. Или top Аз лично би го служил топ of A. И аз би го служил top of A. Първата версия на Радан. Пач 1.0.0, който е Радан, в който аз съм бил, беше S, мога да ти кажа. Но те го нърфнаха, овърнърфнаха го, после го бъфнаха и сега е в някакъв middle state. Basically. Затова би го сложил топ of A. Но със сигурност беше like top of S преди нърфовете. Аз някой беше казал, че пробвам да го бия едно без никакви самани тогава, да видя дали си променението. И отидох с един герой на 112 лево или нещо такова, което да, може би е малко оверлевел за да ми. Оверлевел, аз ще го бия на 80. Биотиш да го биеш на 70-80, принципно, аз съгласен съм. Ама с този герой на 112 от първия път го нашляпах. Стабилно. В смисъл, да. Без да ползвам никакви самани и не ми се промени много мнението. Не го видях като толкова труден, колкото се опитваха да ми го вземат. Така че аз бих казал даже, че даже не съм сигурен дали е толкова топ. Мен това ми е тъжно. Бих казал, че някъде е тук после. Да, че ти не си виждал какво беше това бос файт в началото. Може да кракната 1.0 версия на линк. Нали се сещаш атаката с метеоритите във втората фаза, дето ги има около главата и се кодва в тебе. Да. Аз с моя керактер тогава, който е бил примерно 86-7 лево, съм имал примерно, не 40, 37-38 вигор. Това ме one-shotваше от full health. Да. Демиджа му беше off the chart. You got hit once or twice, you were done. Regal Ancestor Spirit. Къде е нормалният? В сили го служихме? Май да. Значи този може да е B. Този е в B, да. Този е по-труден. Зависи от кои трансформации, кои животни са. Nala Queen of the Full Moon B. Аз даже бих е сложил в си, мен ми е много лесна. И на мен е много лесна, да. Аре си. Не мога да влезем в B. В смисъл, two-face fight, but it's one of the easiest two-face fights in the game. Първата фаза е basically minigame. Райкард, Lord of Blasphemy. Ако го биеш с Serpent Hunter, би казал, че е like B. В смисъл, не би казал, че е особено много труден, не би казал, че feel fair, once you get the rhythm, you take big chunks of his HP, stay there, it's a gimmick fight. Обаче, ако го биеш без Serpent Hunter, е в S. Аз съм го бил без Serpent Hunter и е отвратително. Аз също съм пробвал да го правя така, за да видя дали е възможно. Но бих казал, че accurate рейтинга, който трябва да му дадем, е да го биеш с Serpent Hunter. The fight is built around that mechanic. Значи бих казал, че е B. Аз бих казал, че е B. But it's still one of the best fights in the game. Да, абсолютно. Много е синематик и всичко, но... Бате, Shadow 3 аватар. Аз в мен е в S. But it took me probably 45 minutes, брат. Смисъл... Мемът е половин час, да. 4 фази ли имаше това файт? Беше insane. Аз накрая, примерно след 15-тия ми опити нещо такова, I had to go to the internet, защото почна да се конвинсвам, че има някакъв гимик, който изпускам и че той просто се ревява, защото не го убивам по правилния начин. Разбираш ли? При мен беше удобно. Ама слушай, аз тогава, извиня, че спрекъсах също. Не, просто отворих в интернет и мисля, ми погледнах в Reddit и просто някой долу беше написал там в коментарите bro, there's no way that this guy had four faces. И аз беше като, няма как, аз просто не съм стигнал до там, добре, ще го убия 5 пъти просто, окей, файн. Аз се сещам, че умрях от него 2-3 пъти, или тогава аз докато цъках Shadow DRT за първи път, на Нико брат му гената беше тук и той също я цъкаше. Той е that time, понеже аз тогава бачках, той не бачкаше, беше малко напред от мене в DLC-то и го беше бил този бос вече и ме гледаше как се бие с него. Сумрях 2-3 пъти и му викам, брат, кажи ми какво става този файт, той вика, искаш ли ти го споя? Аз викам, да, моля си, и той вика, просто я го биеш 4 пъти, брат, that's it, his health just gets lower.
but he keeps surviving. Да. И аз му викам, бле. Crazy fight. Бел, С. Бате, S, високо в S. По-трудно да стъпа си до секс. 100%. Also, Коман... like one of the most cinematic fights in the game. Командър Гайгос, кой беше този? Брат, този е в... Аз не знам дали ти си го бил. Той ни беше на листа, май не сме го направили. Той е в Shadow of the Earth 3, в форта на Мезмър, като излезеш в полянката отдолу, той язди една голяма свиня, има голям ланс и прави Gravity Magic. Май го бил то. Аз мисля всичко около замъка на Мезмър бил. Аз винаги там и отзад. И в това, дето е там, това другия дистрикт. Да. Мен на първото им плейтру, то пич, unironically ме отне час. Верно. Много ме би. И това е с спиритаж. Аз не бе спил някакво много диско. Такова. Shadow 3 и Fragment. Брат, бях на 12. Дем, значи може да е фейтал. Аз не съм бил Аз само в абсолютно би Dreamstar. го сложил. Аз би го сложил в Face 100%. Даже може би S, ама to be objective for both of us, let's put him in A. Divine Beast. Това е толкова Белград вече, този фест. Actual, да, дето е full fight с всичките елементал фази. За мен то пиче S. Да, за мен е. Той е actually много difficult, but very fair. Смисъл, ще е бил не супер много време, обаче определено уби доста пъти. В първи се убивам доста пъти без да съм имал възможността да хилна, или просто влизам и ме убива за 30 секунди и съм бил такъв, окей, what the fuck. В смисъл, Take a step back and be like, okay, let me think about what I actually want to do in this fight. Да. Аз тогава спомням, че като бих имаше някакви хора в нас и примерно 20 минути го бих. Защото даже май Никола беше в нас. И той тогава се хайп на нещо да цъка, но така и не цъка. Точно този файт гледаше. Да. Мезмър, бате, Мезмър е... Мезмър е ССС, така смисъл. Она си. Смисъл, ако маление е в ССС, за мен е Мезмър е в ССС. Смисъл, този файт, бате, толкова много демидж бие, толкова много е jumping around, толкова много заогадни атаките с змиите, бате, смисъл, да сме с на Райкард атаките с змиите, брат, аз на Мезмър, заклевам се, като почне ми се превръща и да прави това ето голямата захапка, дето е на змията, и после смисъл и аз толкова пъти не мога да я дojвам просто и толкова пъти я дojвам и той просто изведнъж там, където е бил сплаша, изведнъж просто пирва така от сянката, бата, и почва да ме шлапа с това. Аз им чуто, че той има баси intimidation фактора този бос. Той буквално така някакъв път се бия с него, аз почвам да фъмбълвам, защото ме е страх. Защото почвам да си викам, чай, какво става, какво става, фак, как трябва хилна, трябва да дължам, какво става. He actually instills fear in me. Абсолютно и той, и даже много, такъв го прави супер кежуал и седи даже, му е скучно, брат, смисъл, говори по възможно най-утекчения начин просто. Но толкова готин керактер, Мезмър, бате, мале. Абсолютно, и той е смисъл, и той има причината е страх, смисъл, това е чувство, че буквално, ако не му доженеш, примерно 75% от полусета му, ако не го доженеш, буквално ще остане на един хит. Или ще те ланшотне. В смисъл, примерно 30% ще те ланшотне от атаките му. Литерали. В смисъл, той буквално е супер. И един от най-агресивните босове. В смисъл, той е така, up there, по агро, литерали с промис консол Радан. В смисъл, просто и може би, защото има малко по-голям рейндж от него, се чувства все едно е толкова агресивен, защото консол Радан е out of this world агресивен, да не се спира. Може би Мезмър не е чак толкова, ама понеже е с по-дълго оръжие, по-далече не спира да прави. Мисля, много е такъв. Мезмър има рейндж атаки. Да. Повече. Абсолютно. И Гап колзва, защото, нали, Promise Control до втората си фаза също има, просто се телепортира. Обаче, като се телепортира, чака малко преди да те хитне.
Мезмър се телепортира с копието му вече в лицето ти. Неговите са агресивни гапкозари. Да, просто консорт почва да ролбаква и те хитва по 10 пъти, така че... Да, лак свича. Да. си пуска таймстопа, брат. Метир, къде е? Аз съм гледал файтове доста, така че не съм си бизнес, бил на моят много канал, според мен е B. Това, което съм виждал. Аз тук ще да кажа B или A. Значи това са и моите експириенси. Първото им плейтро, Shadow of Deer 3, с Arcane Dex Bleed билда ми, с like... Би ли казал, че е по-трудно от Farjan, според това, според мен? Да, Добре. една идея. Само набързо ти опиша Да, с дулови от катани. Съм я блиднал 5 пъти, половината и мусет не съм видял, фърстрайнах я и си викам, какво толкова опакват хората? На второто ми плейтро на Shadow of Deer 3, с мейджа ми ме уби 10 пъти. Ясно. Така че нали, все едно между S и C, което е guess B, така че да. Мидра е поне в фейк. Мидра за мен е в S. Мидра ми е много тегъв. Много трябва да му учиш мувсета. Мисля, много делейове. Мидра си много... е труден. За мен лично дефинитно е S. Да. Просто факта, че Френзи вече Madness колко е силен. По цяло, демидж, който ти биете стагърва. Много е факт. Тя героите направи цяла анимация как си фаща главата и крещи, брат. Да, и си биеш и ти дреймба FP-то и HP-то. Да, не е 40% HP ти бие, примерно 60, не знам. Да, по-малко от Bleed, ама пак е страшно е. Putrescent Knight ни убихме с тебе. Път бих казал, че BC, да, в смисъл. Not very bad. Убини май веднъж. Бих казал, че е по-трудно от Regal, Ancestor Spirit, нещо такова е като цяло. Някъде там, да. Да, където е Godric и... Всъщност, бих казал, че Райкард по-време е по-труден, да. Горе-долу добре се нарежда, бих казал, да. Да. И Firegiant е по-труден от Райкард. Да. Може би Райкард е по-труден от Magma Worm. И може би Райкард е по-труден от Dragon King Solid. Може би Райкард е по-труден и от това. Може би от мечките е по-труден. Да, после Firegiant е Метир. И може би Дракон да е по-надолу. Така. И може би Godric е по-труден от тези. И може би Divine Beast. Не, надолу са fine, honestly. Може да оставиш така, да. Това дракон има много малко HP. Така. Ето го. Ето го, най-страшният човек на света. Да. Радала. Бате S. Или много high A, или ма S. Релана ли? Аз тук път бъркам. Да, Релана. Да. За мен е S. Да, за мен definitely е S. I fucking struggled like hell on her. I know some people didn't struggle as much. Мисля, за мен е моя лична експириенция е SSS. Но по-обжективли да, S. Аз на някои от героите ми пръскал до point, където бих сложил в A или в B. Ама в смисъл не мога да не е сложил обжектив или по-ниско от тест, защото в смисъл за мен всеки понтив сели вън като цяло поне FS. Смисъл самия му адапва. Мисля, има много гап козари и различни начини, по които атакува AoE-та, бързи атаки, дълги комбота, грабове, чейнове, мисля, сериозен файт си. Просто HP-то и... Щеше ми се да има повече HP. Мисля, щеше ми се да има може би да бие малко по-малко демидж, обаче да има малко по-голям хелт бар. Защото им чувство, че просто ако биеш много демидж или си някакъв по-heavy weapon, или просто имаш някакъв много висок DPS, в смисъл този файт, много пъти съм чувство се едно е на път да приключи преди още да е почнал да си прави сериозните атаки. Мисля, I see. Ромина. Honestly, бате? No fucking way, really?
First Right her. But took me like probably 10 attempts or some shit. So Wow. when she was like rolling around and creating all the butterflies and then I was I don't know, man. Like I kept getting hit by some random shit and she was I feel like this boss was so the AI was so punishing for every time I tried and wanted to heal, man. I feel like I couldn't heal for like 2 or 3 of my deadsets, така просто бяха в смисъл някакви chain of interrupnати хилове, където просто в смисъл ролвам назад и тръгвам да хилвам и тя просто в смисъл почва да се върти и ме удари и просто прави някакво завъртане с пеперуди и някакви такива. Ама не знам, може би не съм пробвал да я бия много пъти. Знам, че втория или третия път, като я бих, много по-лесно я бих, но първия път, буквално в смисъл, чувство, че отново му убиваш и бе такъв, като бата, стига. Аре, мога да компромайзам и да сложим в високия, разбирам. Има ли се просто много... Ама съм сигурен, че не е, със сигурност не съм имала по-тегло от Маркет, брат, в смисъл. Да. И от Тера. Там може да седи. Да. Там е добро място, според мен. Също много готин арт са изложили. Она си даже Готскин Нобл, дето е точно това преди Райкард. Ма не, смисъл, дори вчера има една бях от вас, като се пуснах на него, ме уби един път и влезах без никакви ресурси. Нали, ама пак смисъл уби и сега. И вторият атемпт пак ще те уби. Там постави на... Вторият ти атемпт, където беше с спирити, с фласки, с повече хилинг, пак ще те уби, like два пъти. Да. Но сайта много лоу и те прави черна. Така че той... Why is Noble so hard, man? I think it's his fucking rapier. It's the rapier, it's the bow, it's the ghost flame explosions, it's the lingering ghost flame. Да. It's a lot of bullshit. Да, ма би казал, че е така, уредите и роми да би трябвало близо едно. Да, аз също бих казал, че да. Има подобен фил. Да. Мани остават почти само шитари, by the way. Adan, Thief of Fire. He killed me once with his flail. D. Ancient Hero of the Mord, това този в Mountain Tops. Evergale. Не, това е Evergale версията. C. Това е стел, който е в ония Dungeon. Който е actually по-хайскел на нормалния дел. Какво? Да, не се бам. Верно? Да. Ама целият мувсет на дел има. Не. Да. Като май само HP-то му е по-такова, даже не смисля да ли повече демидж, Мисля, че е само HP-то. Ама този дел си е по-тегъв. Да, окей. С това съм съгласен 100%. Просто ти го казах като малко фан факт. Да, може да е фей, обаче. Да. Убил ме 100%. Много си изненадах, брат. Да, аз се изненадах, ама малко ме изтеразни. Ама сега, че има лимитиран мувсет, го прави малко по-слаб, защото този има супер много мувък. Постоянно виждат... Реално ме кефи да колко не спамеш боса, смисъл. Такова, аз ще те атакувам с тия звезди, сега ще изчезнеш, се поява тук, ще ти пусна лазер. He gives you time. He gives you time to get fucked, yeah. Да. Bellbedding Hunter. Друг Bellbedding Hunter. Нормалните Bellbedding Hunter с... Не, те се спомнят през нощта на различни места. Има мисля, че 3 от тях в бейсгейма. Да, съгласен съм. Black Blade Kindred, бате. Е така. Actually S. Да, изпусна го, чакай. Или... Не, смисъл, S е... S е. And it's a fucking field boss. Да, не, S е. Ужасен. Beastman of Azula F. F, да. Black Knife Assassin C или B? C? Да. C. Ама по-надолу, така тук някъде. Да, файн. Кой? Алекто, Black Knife. В Evergale, в острова на Рани. Супер upscale Black Knife Assassin с 2 нови атаки. B. Едната от която е като на Мали Кеф Blackblade, дето прави и около себе си. Ясно. B, да. B бих казал. Earth Rebellion Watch Dogs D. Абсолютно.
Watch Dog Duo. Малко по-нагоре в D. Малко по-нагоре в D. Окей, файн. Cemetery. Да. F. Crucible Night. Fucking like B? B, да. Може би B, да. Honestly B. Мисля, че там е файн. Да, над Белбери. Май искам да го кача. Не знам. Верно. Белберинг Кънтър срещу Crucible Night. Ма не, и двамата с тегави. Добре, така е добре. Crucible Night. S. Straight to S. Fuck that fight. In a little dungeon. Misbegotten Warrior and Crucible Night. A. B. Да. A. Не, B по-скоро. B. Некъде Долу към е средата. тук. Да. Даже по-надолу. Clean Rot Night. Fucking D? Да. Really easy to stagger? Crystallian и Абсолютно, bottom. Crystallian до топ D също като Да. Crystallian Trio. Окей, да. Това вече мога That's влезе в... actually fucking да. Там, да. D. D нормален, D. That's right, Да. A. S. Брат, той е в Snowfield. Може би трипл S. Не се бавам, той му... Аз веднъж 1 час съм се бил с него. Дейл. Ама не знам. Не, overall съм съгласен. Там където си жил. Аз мисля, че защото примерно, да знам, Да, не, е добре. Бия съм с него колко време, колкото може би сме си били и с Forty Sacks или с Радам. Не колкото време съм си бил с Black Blade Kindred или с fucking Moke. Да, fair. Това моето е изключение. Demi-Human Chiefs. D? Demi-Human Queen. D. Grave Warden Duelist. Дате F. Даже F бих посложил. Много е кекав, нищо не прави. He gets staggered by white weapons. Да. Esger Priest of Blood. В сюарите, малкия мини дънжън в сюарите има 2 редовия. Има 2 род кучета също в арената с него. Би поне. Да, actually е kind of annoying. Убил ме. Помня си, че той ме уби 2-3 пъти и съм крещял. Бях много upset, че този бос ме убива изобщо. Аз викам как това пиждат, без ми се добия, ме убива, бе, брат. R3 Avatar в Base Game, просто R3 Avatar е Black D. Супер weak. Буквално на левел на Кристалия, брат. Да. R3 Avatar Duo е в C. В Mountain Tops, да, C. Убиваме поне веднъж това Duo. Putrid Avatar... Actually fucking annoying. Това просто... Род версията на аватарите. Брат, пак е види. Аз дори не мога толкова те родни. Просто колкото внимаваш то, като скача да не те удари с това, дето е жълтото, толкова и то скача и прави роти. Ако имаш някакъв меч, просто мога да тръгнеш далече. И пак е weak to fire. В смисъл, да знам, не променя толкова много. Дори те ротне какво? Какво като си ротне? Просто биеш просто с него. В смисъл, че се хилнеш, просто ще го убиеш. Просто че имаш грейс. Fair enough. Fail Twins. The fuck is... като излезнеш от fucking Lionel и ходиш към Mountain Tops на моста. 2 умена. Literally 2 умена. D. Чакай. Това е в Outer това е Fully Grown Falling Star Beast, дето е горе в Outer Не, това е... Има 3. Окей. Това е в Геомир. Окей, този е like C. Най-слабия, да. Този е like B или Top C. High C. И ето този, дето е горе на планината. В Геомир, Fully Grown, този, брат, аз съм се бил с него. Знам, че това е много специфик мой личен експириенс, че цяло че си пак с него няма да е така. Но тогава, първи път, сигурно съм се бил с този бос 2 часа и половина. И пътя, в който успях да го убия в действителност. Мисля, че actual времето, което ми отне да го убия,
бяха 10 минути. Аз никога не съм се чувствал в видеоигра с по-незначителен демидж. В смисъл, аз им чувствам, че този В пич... смисъл, че ти си би с него за супер underlevel. Аз мисля, че ти, като си писахме тогава, като ти цъкаше, ти трябваше Гелмир на like 70-то ниво or something. И Да. самата Ерия Гелмир и мини дънжените вътре са някакви лесни. Но то пич е много high scaled. Не, то е Аз мисля, че има е така 50 000 HP. Не знам, бих проверил. Колко HP има това? Fully grown Falling Star Beast. Да го напишеш в Wikito, че... Да. Това не е толкова много. Окей, добре. Значи аз мисля, не може просто ми да ама в смисъл, буквално чувствам, е така, атаките му правяха по едно... Бата въобще не се виждаше жълт демидж. Мисля, аз го чипвах, мисля, ударих се 70 пъти, брат, докато го бия. Това беше инсейн. Ама този бих казал, че е в A. Опа. Да, аз бих се съгласил за A. Ой, какво направих? Спусна го някъде. Виждаш къде е. Да, в D. В D го изпусна. Пусна го. Soldier of Godric F. Grafted Cyan C или D. Аре си, равно и Pride Damage. He's a formidable enemy. Горе. Guardian Golem D. F. He doesn't do anything. Mad Pumpkinhead F. Mad Pumpkinhead do D. D. The Boom F. F. Knights Cavalry High D. Да. Nox. Дамата Nox D. Да, окей, C. да. D. Нещо такова. Omen Killer D. D. Alabaster Onyx Sword. Да, тия деца... Onyx Sword-овете, дет правят Gravity Да. Magic и това ще се голи. C? Да, Може ли? Wall C. Patches F. Get out of here. Red Wolf of the Champion. Това къде е? Версия Mountain Tops Dungeon. Upscale на Red Wolf. Окей, къде е нормалният Red Wolf? В C сме го служили май Red Wolf. Ама не мога да видя. Ето го тук, значи този сигурно е тук. Да, примерно. Kindred of Rot Duo. D? It's two enemies. It's not even two strong enemies. It's two regular enemies. Royal Reverend C. I see. Да. Ако позволиш да те пие. Нормален Румбер B. Потом Да. Съгласявам се. Sanjay Noble е в High C. Mid C. Да. Scaly F. Literally мисбеготен с брат 2 енемито на направен като бус. Spirit Core. Този Снейл призовава Crucible Knight с копие, but you can ignore the Crucible Knight and go hit the Snail 3 times and then dies. And the Crucible Knight also dies. Yep. Това е в един кейв в Dragon Barrel. По-лесна версия. Спомва първо Апостол, после Noble, после Охлюва и чак тогава свършва бос файта. Така че реално тя да биеш Апостол и Noble един след друг. Окей, това е Like, може би даже. Да, чакаме. Колко по-малко HP имат. В смисъл, време сравнение с истинския готски и Noble файт. Повече. Имат малко по-малко от Godskin Duo версиите. Misbegotten Warrior и Perfumer 3 шабата. CD, да. D. TBM Mariner D. Funny little guy. 3 Sentinel A. Не, това не е Драгоник, ама пак нормално A. Да, Драгоник ще бъде S. Драгоник е в S. Драгоник е fucking ridiculous. Why is he so strong? Guardian Knight Bows. Funny guy. F. Free Spirit
Си. Да, махай си. Горе си. Ама, точно там, да. Ди. Гео. Кой това не видях? Honestly, Dr. Virgin си. И пичове като почна да ме агресират и да ми се правят... Бата като гак бангвата тега. Да. Два ни остават. Round Table Night Vike. Vike е си. Вайк? Дай, хай си, да. Вайк не е пушовър. Голям Warmface. Ди. Този е пушовър, да. И сега може да поразгледаме, да видим. Да. Бате, да почнем от най-obvious, най-горните тук. Има ли други, които според нас трябва да влезнат в SSS? Мисъл, или това са трите най-трудни босса в играта, според нас, наистина. Аз лично, based on my experience, бих качил Релана, защото consistently сръгвам с нея изключително много, дори на второто ми плейто. Но overall съм файн да седи така, смисъл I can accept it like this. Objectively. Не мисля, че бих сложил, не мисля, че някой друг бос ми отнемал толкова време, колкото тия тримата плюс Релана. За мен лично. Мен равно без ми е по-лесно от Релана, но знам, че на тебе ти е по-труден и за да го направим обжектив, съм съгласен да съдат така. Аз много се чудя и за... Не. За кой? Готфри. Готфри е много тегъв, брат. Не е толкова тегъв. Да, за мен няма как да влезнат там, защото дори на първото им плейто, когато, нали, обвисли съм мъчил най-много на него, пак ми отнема може би 15 опита, което са 30-40 минути. Да. Не съм прекарал над час на него. А тия босове най-отгоре съм прекарал солидно над час на всички. Да, аз няма да дам... Имах 3-4 часа, дето дори не успял да го бия. Дето ми седях и пробвах и се отказах накрая, без да съм го бил и просто се върнах пак да пробвам. Го бих. Точно съм пример. Аз като почнах да ги спомнях контролта, да, беше примерно един през нощта. Биха с него до 4. Аз почнах в 3-4 през нощта, сбих с 8 сутринта. И се отчаях аз. Да. И си легнах си да спим, ядал съм. И се събудих. И буквално преди да съм закусвал, да съм пил хел, поставих играта, там 10-11. И още 2 часа се бих с него. И чак тогава го бих. Инсейн. От A има ли някой, който биха мърдали в S, или от S да някой трансфер в A? Чай да видим. Не, от S няма никой да разправи в A. Да, аз така мисля. Аз разглеждах A, но съм на същото мнение. Нито един от тия не е S-Word. Аз лично бих сложил Death Ride в S. И аз си мисля, да. Да, може би мога да седи в S. Но другите са ми файн. В B... Дали ти метира в A? Не знам. И Fire Giant. Не, бате, Fire Giant не е толкова труден. Не, така тия са добре, не занимай. Да. Те няколко пъти са ги мърдали, така че мисля, че са окей. Да. Даже още едно нагоре го качи. Да, даже този драко ми се го свърна по-надолу. Той го свали доста по-надолу, да. Така, да. Точно така. Така е перфектно. Даже мисля, че той е по-труден от тия. Ма не от това. Към Crucible Night. Ма то Жори беше тегъв. По-труден ми от някакъв пристъп. Бой с 2 редове и брат. То неговото копия на няколко пъти му уби сериозно. Така е.
И мен поне 2-3 пъти преди да... И то Румбер е по-тегъв и от двата дракона, брат. Се бавно. Чакай, това е Румбера, който е в пещерата Не, в Флитинг това си Пенинсула. всичките, това е просто всички други нормални Румбери, примерно, деца. Добре. In that case, окей. Може да се съгласа. Брат, ти сещаш ли се в Consecrated Snowfield какъв е му усет на Румбера? Да. Те имат like 5 нови атаки, бе, брат. Това не ми... Те са даже някакви, имат друг скин, те са някакви рошови. Тия мисля, че са окей. Ба да някакви пичовеш ни нарекат крейзи, че сме сложили примерно Ренала в си. Що? Не знам, според мен абсолютно си тия. Да, бе. Аз мисля, че е pretty fucking good, man. Да, ако Ренала ти е трудна, play a different game. I don't know. Have you beaten the game? If this boss is hard for you, it gets so much worse, man. Вие от сега точно 1 час. И перфектно. Спирам го.